И здравейте хора, днес ще си подреждам колекцията от Хари Потър неща и реших да направя видео. Като цяло на мен остава едно нещо. Преди ми оставаха две на една моя приятелка, с нея си разменяме и ми даде това и аз си дадох Хари Потър, защото тя го нямаше. И остава да ми даде влака, като е това, вижте, ето. Като това. Обаче аз па влак замък. Детскива картички има. И сега ще си подреждаме. Направила съм една кутия. Тя е на троя, ама на кой му пука. Аз си ми отбирапила от тази страна. И съм сложила лепенки. Чакайте малко. И сега ще си я подреждам. Така, сега първо ще си застопоря някъде телефона, може би в краката, защото не мога да... ето и. Първо ще сложим ето това. Чакайте сега. Трябва да си купя такова да си слагаш телефончето. Тук. Ако се вижда. Така. Така. Това е чо. Тя се супашка и това толкова бавно. Може да застане точно. Имам доста повторки. Важното е, че съм почти събрала колекцията. Ходих из магазините, хора, търсих нещо с кодове. Ето така. Ще сложа повторките. Ето тук Хари Потър, внимателно. Имах повторка на Хари Потър и я дадох на една моя приятелка. Сиверс. Ето тук. Чакайте, че да не падне това. Е така. Така. И на Сиверс имам повторка. Много съм несръчна. Ето тук. Да, е така. Драко. Драко нямаме повторка. Имах я, но като си разменям. И да става. Знам, че говоря на варненски, но просто гледате Байван. И оттам почнала съм да говоря на варненски. И то много. Етай. И сега ми остава точно малко. Луна. Най-много ми харесва Луна, как е направена с ягодките. Ето тук. Ето така. Хедвиг. Понякога му забравям името. Хермайони. Много я харесвам Хермайони. На Хермайони имах, но на една моя приятелка на морето си я подарих. Защото тя беше от... Тя по принцип е от България, но живее в Франция и стана такова едно кофти и аз си подарих това за спомен. Защото пък там няма Хари Потър и яйца и... Аз си го подарих. Така. Е това. Муди мисля, че беше. Муди. Така. Имам две глави на Луна, които ще ги сложа тук. Някъде върху това, защото няма да ги събера иначе. Типа как се мръдна, като аз там мръм. Е така. Е така. Влака. Чакайте, главата на... Съжалявам. Алергия. Главата на Тоби. Тук.
Ето така. Ето. Дивничко. Дивните много ги мразя, ама просто имах супер много повторки и ги слагах просто и изхвърлях ги в бокучето. Не, че ги изхвърлях и ги слагах ги в раниците на моите приятелки. И имам повторка на Луно. Имам повторка на Драко. Т.е. на теалиниките. Имам повторка на Седрик. Ама на Хармай няма, защото нямах, нали ви казах. Вижте са, така, ще си подправя телефона. Така. И така ще възвъртя, вижте. Това е хак и можете повече място да имате. Така. Ти пак мръдна, бе. Много си не послуша. Ох, чакайте, че... Така. За Бога. В това тук ще го сложа, защото направо не мога. Така. Спирам този телефон. Трябва да си купя подставка за телефон. Не мога да продължавам така да влогвам хора. Не мога просто.